Снима, не? Да. Чакай. Само секунда. Няма някакво, което му разподеля. Така, здравейте от мен, Радослав Чичев се казвам и ще имам удоволствието да разговарям с Явор и с Карина за Камелия, с Явор и с Камелия за това, което всички преживяхме и това, което всички видяхме. Може да започнем от идеята да създадете това представление, защото ми се струва в рамките на Актофестивал, 15-то издание на този фестивал за независим театър, има и други представления, които се занимават с травматичното минало и отговарят и се опитват да мислят и акцентират върху теми, които са свързани и с Белене, и с лагеря в Ловеч. Има едно представление, което е свързано с Втората световна война, жените през Втората световна война. Това е тема, която знаем, че е много важна. Самото представление директно се заявява защо се създава това представление. Всички ние виждаме как в момента сме много чувствителни към войните, към това какво става в ивицата Газа, да кажем. И виждаме колко политизиран идеологически е света, и особено тук в Европа. Виждаме как крайно десните партии се възвръщат по някакъв начин, как тези идеологии от миналото, макар и с друго лице, пак се появяват. За мен в това представление, което видях тази вечер и което много ми въздейства, това, което ме впечатли е, че всъщност вие се потапате вътре в изследвате едно пространство, една среда, която е много страшна. Тя е извратена. И изхода наистина или да полетиш, или да се обесиш. Сещам се за Константин Павлов и неговата поезия, която, ако не сте чели, е възможност да се почувства много силно това време по този начин. Константин Павлов пише точно за тази ловливост, за тези лигави целувки, които всъщност няма как да избягаш от тях. И се вижда, че когато си вътре в една такава система, ти се ние сме същества, които умеем да се адаптираме. Същества, които можем да оцеляваме при всякакви ситуации. Но на каква цена? Защо е нужно да го правим това нещо? И какво е пространството и средата, в която живеем, е нещо много важно. И ето, вашето представление показва среда и пространство, която е зловеща. И едновременно е свързана с миналото, но и свързана с отношенията, с начина, по който общуваме между си и в същото време
в какво може да превърнем една среда. Защото всяка една среда може да бъде такава, каквато видяхме в тази вечерна сцена. То може да е работната среда, може да е средата да кажем, в магазина или на площада, но нужно ли е да допускаме това нещо? Само, че тук във вашето представление се вижда, че не всичко зависи от хората. Те са поставени в това пространство. Така че може да започнем разказ. Това са чувства и мисли, които се пораждат от това, което видях. Може да започнем разговора от избора на Тихия бял лунат, този роман, който вие сте избрали. И защо по този начин решите да говорите за тази тема? Темата е свързана с лагерите, темата е свързана с насилието на властта, комунистическата власт конкретно. И как се открихте? Това също е интересно. Един така много силен тандем за мен. Много силно се допълвате на сцената. Така че, ако искате, може би разкажете за това, за началото и идеята, как се роди. Може би да, ще кажа за началото, защото началото да ви започна с мен. Аз след като завърших в Италия, там играх в едно представление на следствието на Петър Вайс и за втория процес в Аушвиц. И тогава нещо в мен се събуди, нещо стана и аз започнах да търся, още докато бях там в интернет, информация за написани неща за България, за нашите лагери. И така открих чрез сайта на Христо Христов, открих романа. Свързах се с наследниците, защото брачната наследчик е починал. И голямата дъщеря ми в една открит съм изпратил всички романи на наследчик. И аз когато прочетох книгата, с 3 дни прочетох, се почувствах, аз физически се почувствах много зле. Голяма корема, димна температура. И за мен тя е много... За лагерите, нали, знаем, чели сме, слушали сме интервюта, знаем за нацистските лагери. Но това, което най-много ме плени в неговия роман, е начинът, по който той успява да отразява живота извън лагера. Живота, в който хората са живели тогава, страха, тези зависимости, тази липса на всякаква свобода. Страха от другия. Страх от всеки един, дори от членовете на семейството си. И реших да я преведа на италиански, но реших, че искам да направя и пиеса, което беше много трудно, защото не си я представих. Превода ми нали, то няма връзка с нашето представление, но понеже вие казахте в началото за войните, за ситуацията, политизираната ситуация в цяла Европа, точно в тази причина реших да я преведа. Защото в Италия хората говореха още преди, нали, агресията на Путин в Украйна. Говореха за Путин като с обич, нали, без да знаят абсолютно нищо за това, което се е случило в Източна Европа. Масово хората го харесваха начинът, по който той управлява. Това ме накара да започна да превеждам книги. Това си го казвам. Ние искаме такъв лидер, това е силната ръка. Руснаците са щастливи, са такъв лидер и така нататък. И исках
може да се случи. То се случва в някаква степен. То се е случвало също така. Може да се... Но ние забравяме. Това също е тема в представлението в паметта. И само да това да кажа. И когато се запознахме с него по едно друго представление на Ателие Пластелин, минало не е свършен, това беше театрален лабиринт за възстановка на... Да. И аз случайно попаднах там и се запознахме и така... Аз действам инстинктивно, реших да го питам дали иска да... Да, тя даде ми книгата да я видя. Каза, искам да направя нещо. И обзето гледах как ви кажа, че няма време и така нататък. Прочетох ми, така хвърлих един поглед. Тя беше много настойчива. И на мен също ми направи впечатление именно неговото отношение и настойчивост повече, отколкото самия роман. Признавам, че в началото не му обърнах много внимание. После го прочетох по-внимателно. Мога да кажа, че това е един добър роман, особено за по-малото поколение. Това е един, както тя каза, нейната алтер его тук каза, киното достига до стотици хиляди. Да, това е някакъв начин, някаква форма хората да бъдат приобщени към това минало. Разбира се, има някаква художествена свобода там. Нещата има така, но все пак романа е искрен. Той наистина представя няколко съдби, преплетени, има епизоди в лагерите, но когато аз прочетох, ми стана ясно, че аз нищо не мога да правя. Това е роман като драматурги. Не мога да извлека монолог. Тоест трябва да едва ли на ново да започна да правя, което аз нямах енергия и сили. Но виждайки нея и нейната запаленост, беше топък да ни направи едно интервю, да я разпитам, така провокативно. Тоест, това, което става тогава, става това, ние го сгъстихме в самия спектакъл, цялата тази моя провокативност към нея. Ти са Италия, тук са искаш да... Взето така протече. Нашия репетиционен процес беше такъв с провокации доста. Ние си казахме много неща от собствените биографии. Това, което ние казахме в началото, нашите стартови позиции са взето отговарят на това, което сме и нашето отношение към миналото и биография. И ми хрумна от някъде, че това наистина би могло да бъде прослушване за роля. Вече отделно от темата за прослушванията, защото тя също е жива и по-малото поколение се свързаха много повече с нея, отколкото с историческия аспект. Тоест, властовата ситуация и бруталното третиране на актрисата в случая и своеволията на режисьора и манипулациите и другите неща. Това е нещо, което също много живо и което много ме интересува под мен. И плюс темата за миналото, което винаги си е жива, всичко, което казах до тук. И така поработихме няколко месеца и така. Темата за насилието също е основна и идеологиите, доколко идеологията позволява насилието и какво и до къде може да стигне то, за какво се крие това насилие. Мислите ли в тази насока, като работихте по ние сме непрекъснато. Защото всъщност тук хем има ситуиране във времето и лагерите, хем отново ще реферирам към действителността. Въпросът е какво ти позволява политическата среда, какви са твоите възможности и доколко ти си контролиран, доколко си свободен. Също така. За миналото и за не и за сега, но и за... Това беше една цел да направим тази връзка между миналото и настоящето. Тази форма на насилие, която тя съществува. Това, което
опитвахме да покажем как сме обременени. Наистина сме обременени и много от проблемите и нашите отношения, които са много, стават все по-агресивни през последните години, те са повлияни от тези неразрешени проблеми, тези травми от миналото. Стереотипи. Стереотипа и идеологията и клишето или формулата беше моят основен стимул, защото те ни спестяват кавички, усилието да мислим и да проникваме и да разбираме. Много е лесно и ние сме свидетели, особено в днешното светкавично разпространение на всичко, много лесно човек да прихване нещо, което му харесва, просто заради неговата форма или за някаква негова проекция, както Путин в Италия, примерно, това, което се е чува. Аз себе си хващам от такива неща и някак си, че се понаучих да се пазим, естествено не мога да се опазим. Непрекъснато нещо, някакви пристрастия. Формули. Значи една от думите ключови бяха тук формули. Те неща, показаха тук, щях, че това са неугасващи думите в ски плавачета. Това са неща, които не караха да вярвам и аз вярвам, аз съм такъв човек. И сега не е имало момент на пробуждане, но имало момент на това, че аз разбирам, че целият ми живот всъщност е определен от това, как са протекли първите ми 21 години. Сега, разбира се, аз мога да обвинявам той и Леония, и Комсомола, и 5 години казарма, и 10 градина, която научиха на някакви неща, и филмите, и 5 вече на руска телевизия, и какво ли не. Но аз си давам сметка, че колко съм податък на това, случило ми се, и сега се случва пак по друг начин. И т.е. критичното дръпване, критичното изпитване на това, чакай малко, дай да видим. Това е нещо, което все повече започва да бяга от нас. Пак казвам, говоря за себе си. Ставам пристрастна и хващам се за това, хващам се за това. От друга страна пък казваш, в края на краищата нещо флагрантно се случва и аз не мога да казвам, чакай сега, дай да види всички страни. Няма, някой напада някого. Тая липса на чувствителност, на ориентир, най-вече на вътрешна стабилност и на мене ме ужасява, защото аз се виждам и у себе си. И това всъщност ми беше много, много важно, да минем отвъд формулите, защото за миналото също има формула, за тоталитарното минало също има формули. Когато заключиш нещо в формули, става много лесно, да ти казваш, да, от една страна трябва да се знаят фактите, от друга страна да ги заключи толкова формули, нека човека да ги разчопка, нека да прочете, нека да разбере. Няма как без лично участие да разбереш историята. Ако търсиш само свои лични задоволявания, ти ще кажеш историята. Това е историята класова борба, защото нас така ни учиха, това беше така, борба на класите. И тя еволюира от без класово общество и пак ще стигне до класово общество. И всъщност в центъра е винаги борбата с доминация. И за първи път ние живеем в едно общество на равни. И аз вярвах в това. Аз, когато се уволнях от хазарта, аз казах като мен, аз казах, защото се говореше вече за това беше 89-та година. За престройки на властност. Казвам, ще пущат ли се чинени, ще пущат ли? Истина да разбера къде бъркаме. Ужасяващо. Всъщност, ние тази вечер бяхме точно вътре в един експеримент, който за мен е доста успешен, това, което вие създавате. Възможността ти да влезеш в подобен вакуум, за да разбереш в какво може да бъдеш превърнат, ако нямаш глътка въздух, ако не можеш да отвориш тази врата и да излезеш. И си вътре. И няма мърдане. Вътре в отробата на китици. Какво той като някакво предупреждение, може би. Или защото все още ние имаме и се надяваме да имаме тази свобода, в която да можем да разсъждаваме, да мислим, да виждаме кой е агресора, кой е жертвата, да имаме чувствителност към действителността, в която живеем, а не да се превърнем в как да кажа, да
живеем на място, където страха е единственото чувство, това, за което вие споменахте. Но тук възвръщането на историята, хем обаче и свободата да видим тази история. Да, разбира се, желанието ми беше да събудим такива в зрителите ми, да събудим такива мисли, такова желание, да преразгледат дори собствения си личен житейски опит, семейен и да направят връзка между миналото и настоящето. Но не сме мислили за това. Ние по-скоро, аз си когато... Да, добре. Имахме тук, когато тя говореше за човещината, тук ние дълго говорихме за това, че в условията на лагера има едни екстремни условия, хората по един поразителен начин, някои хора, повечето хора, намират сили да покажат някаква човещина, която идва, понеже днес не казахме това в интервюта, затова имам чувство, че се повтарям. Това е много важно. Която идва от немай къде, и аз се нареках остатъчна човечност. Тя ще каже, може би, тя понеже се много робила в такива моменти, свързани с лагерите и с поведението и човешкото. Има неща, които не идват от възпитанието ти, но от някаква базисна човечност. Аз не знам как се възпитава тя. Ние виждаме примери за това и може би трябва тя да си ги пазим като нещо много ценно. Примери за някаква човечност, която идва в екстремни условия и е наистина, не защото някой го препоснал хиляди пъти на Фейсбук. Просто някъде го виждаме като интимно изживяване. И трябва да се учим от това, защото не се знае ли живота какво ще ни поднесе. И в условията на някаква тотална идеологическо размазване, там където има примерно, където има николтаковисти, има леви, десни, всякакви. Един момент се чисто там равни човеци в някакъв смисъл. Тоест, лагер и място за катарзис много болезнено, успедяващо. Аз четох доста неща от Примо Леви. И той самия лежал в концентрационен лагер. Да, и оцелял. Той в неговите записки, описи, дневници, книги. Да. Той говори много за... И това е едно най-големия личен проблем и травма. За това, че и може би заради това се самоубива. Че не най-добрите оцеляват, не най-добрите хора оцеляват. Оцеляват в такива екстремни ситуации. Оцеляват хората, които се борят да оцелят, да достигнат до някаква привилегия. И тази привилегия им дава шанс да продължат напред, дали ще да получават някаква храна или някаква позиция там в лагера, която да бъде над другите. И наистина много трудно, много работим върху това, много мислим. Много е трудно да си помислим как всеки един от нас, да си представим как всеки един от нас би реагирал в такава ситуация. Може би не знаем. Не знаем преди да ни се случи. И да, естествено е от страха и от това вътрешно желание за оцеляване, което ни е заложено, за оцеляване като човек и като вид, да направим какъвто и да било компромис, за да оцелем. И въпреки това хората го правят и т.е. поемат и тази позиция да не наранят другия.
трябва да имаме през първите години от живота си като деца. И която после по някакъв начин бива заглушена. Това го видяхме и в постановката днес, как вие през цялото време, независимо от коя страна сте, дали сте от страната на комунистите или от другата страна, или от страната на властта, или пък от страната на това сменяне на азовете, във всяка една ситуация виждате, че може да бъде погледнато през очите на човек, не само през идеологията. Да, защото всъщност иначе ние какво правим с този свят? Ние пресъздаваме едни и същи ситуации, едни и същи схеми от векове. И какво? Да, добре, има в нас агресия, всеки от нас носи насилие, всеки от нас в такава ситуация. Аз мисля, че е по-лесно така да реагираме. По-трудно е да реагираме с добро. По-трудно е да когато са ти убити близки, насилени, ограбени и така нататък, по-трудно е ти да останеш добър и да не отвърнеш с насилие. И само това е начин, сигурно съм идеалист. Това е начина да променим света, да стане по-добър. Но ще ми се да включим властта, защото човек от една страна и неговия избор, но това какво прави властта с него и какво изисква от него е съвсем различно нещо. И освен това и това желание за власт, което съществува у всеки един от нас, и това се намесва, никак не е лесно. Да, защото граница на властта. Вечните теми. Да, всъщност е лесно. Естествено когато си поставен в такава позиция, да се страхуваш, да преклониш глава пред властта. Но може и да не го направи. Имаме личен избор, това вярно. Във всеки един момент имаме, всеки един момент имаме лично. Може да решим нещо друго. Може да променим. Но и представлението ви, освен чисто психологически, за избора, за достоинството, за някаква вътрешна отговорност дори към ценностите и вярата ти, които са част от разбиранията. Има и един исторически контекст, който е много важен и е важен за конкретно тук за България. Защото този период все още от една страна стои, отново ли ще се говори за това, но от друга страна стои това, че не се говори по начин, по който това да бъде част от разбирането за история, за общество. Това много силно ни разделя и има много силно кантящо мълчание, бих го нарекал. Тук идва театъра. Тоест ние може да си позволим да говорим така, както не се говори навън. Тоест не заявявайки или описвайки, а вадейки някакви неща, непрекъснато задайки си въпроси. И така, в смисъл, ние не сме ние не го изградихме като сега тук ще кажем това такова, да, движихме се горе-долу по някакви идеи, които ни идваха от романа и какво би станало от това прослушване, но някои неща дори сега се градят, смисъл, аз казвам реплики, които не съм казал преди. Влизам в нещо, което беше като мъгляво, но сега много повече се избистря, когато казвам, че толкова лесно да пратиш човек в лагер, защото и аз го усетих, че точно това е трябвало да кажа, само че
юни месец нямаше как да го напиша, но сега вече мога. Че виждаш, че този човек те мрази и ти кажеш, не, аз не мога да понеса това, ще го пратя в лагер. Елементарно казано. Но нещо такова, когато някой те мрази и ти виждаш, че той има основание да те мрази, има един такъв атеристичен импулс, аз тебе ще пратя в лагер. Има едно такова нещо, което е живо в нас и което се експлоатира. Това е най-страшното, че има една такава мощна матрица, че режима работи точно по този начин. Да, дори в да кажем режима, нали, това са супер изтощени думи вече, но това, да, просто няма други думи, но когато отвътре го преживееш, и аз съм го преживявал очевидно, макар и само 20 години, че има една такава сложена, не така ще бъде и тя използва това в теб. Тя използва този момент. Ще ти може да пратиш някакво флаги, защото те мрази. Ти? Не знам, аз... Ти си политичка, ти не си изпълнит мозък, ти си живял в Италия. Има ли какво да се пада? Просто моят човек е циник. Може да има такъв инстинкт. И все пак, нали един първоначален инстинкт. Но след това, нали мислиш какво ще се случи с този човек? Не си чела как се халяваше стоманата. Аз открих, че да, прочете ли сега? Не. Никога няма да прочеш как се чела аз. Аз когато четох сега, аз видях, че аз я помня. Аз помня всички неща. Тук има нещо много важно и за мен това е, да, може да съществува отмъщението, но въпросът е, въпрос е кой ти го позволява това нещо и защо това нещо е позволено и за кого е позволено. Да. Ето това е много основен проблем и както виждаме се случва и в България. Властта в момента... Базовите инстинкти. Да. Виждаме кмета на Варна, който е в затвора. Виждаме... Политически ли ще правим? Виждаме как и вашето представление и политическо също така. Виждаме как полицаи пребиват до смърт хора. И после се оправдава как се взимат доказателства също така. И това са неща, които ги виждаме ясно, т.е. те не са скрити. Да. Между другото, там до тук трябва да върнем към тях неща, защото всяко наше представление ние правим такива разговори с хората и се чудим какви точно въпроси да ги зададем. Първо едни, после задаваме, после други и след това малко поставиха нещата така на самотек. Но реакциите на хората са много различни. Хората наистина виждат, ти сега си видял, аз между другото не знам дали съм някой да казва, че нещо е така политически. Директно. Ами, половината народ се стреми към Тодор Живков. Той е там. Това е нова реплика, между другото, аз сложих последните представления, защото е така. Аз го чувствам, виждам го, не го казвам с лошо, това е някакъв факт. Но това е така. И нямаше как да го кажа. Това е момент от романа, между другото. Тя наистина героинята иска да влезе в контакт с Тодор Живков. И на мен това ми се вижда супер изкуствено. На мен, живелия тогава, казвам, чакай малко. Някой да отива да вика така, тук той малко леко се измуква от пръстите и говорим с хора, как те казаха, не, имало такива хора. Имало е хора, които са готвили атентати, т.е. ситуацията е много реалистична. Мислили са за атентати, обвинени за атентати, т.е. човека си е свършил работата, защото се отнася до някаква автентичност на това, което е писано. Независимо от това, че не се вижда да е как си. Добре, може да обърнем погледи към публиката и вие, ако имате въпроси, аз бих допълнил само за политическото, че особено в съвременния свят, в който живеем и гледайки в този момент, сега и тук, вашето представление, политическото е много важно, защото ние избираме, всъщност отивайки да гласуваме или пък мислейки си за това какво става по света, избираме през определени идеи,
политически платформи и прочие. Тоест, в структурата на нашия живот, обществен живот, политическото присъства много силно. Ние, разбира се, може да бъдем и анархисти, може да бъдем политични, но не може да избягаме от отричане. Не може. Абсолютно. Да. И това е важно, защото всъщност тези лагери са по време на един много силно изявен политически режим. Ако имате въпроси... Сериозно ли до сега никой не е казал, че постановката има политически... Не в, как да кажа, не в актуалния смисъл на думата. Тоест, по-скоро винаги говорим за историята. Но едва, може би, последните пъти, защото последния път публиката ни беше такъв профил, имаше хора доста активни в тая територия, писане за близкото минало, за варите и така нататък. И те ни го казаха. Но ние, може би просто думата политически, тя влезе в нас, т.е. ние живеем с страстите и с тези проблеми и да, мислихме и за това, но той излезе от само себе си. Спектакъл стана, ако е станал политически, без не искам да е политически. То наистина е някаква акция, но по-скоро изследват на себе си. Аз исках. Супер. Винаги съм искал в фокуса ми беше много. Но да, окей. Да. Не са го казали така в прав текст. Да, прав текст не. И сякаш поглед беше обърнат към миналото или към... Или към тази възтова ситуация, Да, в режисерската история. За мен е много важно и това, което правите, ми се струва също така много важно и ценно, е това, че също така съществува тази представа, че е нужно да познаваме историята, че е нужно да говорим за нея, че е нужно разказите да се обединят в една история. Да, това е вярно, но също така е нужно да знаем и съвременния свят, в който живеем, какво се случва, какво е Европейския съюз, какво е Русия, кои държави са свързани с определена идеология, кои не. Защото ако това нещо не присъства като знание, няма как да присъства и знанието за историята. Разбира се, нещата заедно. Да. И ние някакси сме се отдръпнали в изкуството от политическото по разбираеми причини, може би. Защото то може да бъде манипулативно също така. От този опит, който имаме до 89-та, изкуството е зависимо от властта, но този поглед и тези възможности да мислим за миналото и за настоящето през чисто човешки, през психологията, през тази размяна на ролите и съпоставянето от едната и от другата страна ни дава възможност да разберем много, без да осъждаме също така. Да, много важно. Знаем историята. По този начин трябва да разберем днешния ден, защото всички процеси, които са се случвали в миналото през вековете, не само, говорим само и за комунистическия режим, защото са се случвали такива политически режими. Такъв вид управление, тоталитарно е съществувало и преди това. И когато научим тези механизми, може лесно да ги разпознаваме днес, за да не бъдем манипулирани. Тя казва нещо, което аз винаги ще го атакувам. От гледна точка на някакъв циник, който се смята за ощетен и усъкътен и казвам, ти си някакъв позитивизъм, западен, нещо там. В смисъл... Не е позитивизъм, добре, дори да се...
Ето, виж ли, ето това ни беше Значи процеса. да промениш нещо. Ние нямаме някакво намерение да покажем нещо, не, чрез нас нещото излиза. Тоест, изследвахме всичките си собствената си биография, да речем, пак къде сме в момента, какво се случва в момента, но всичко останало излиза от това, че аз съм един, тя е друга и някаква ситуация ни вкарва и ние сме в някакво напрежение. И всичко това излиза от само себе си. Но в представлението, не знам, може и вие да се включите в представлението, вие достигате, поне аз такова чувство имах и така усетих, че този труп, който беше, това също може да поговорим за разликата между трупа и тялото, отношението към всъщност начинът, по който виждаме света и живото и мъртвото. Но този труп в един момент главният персонаж се превръща в този труп, също така. Той е трупа, който трябва да бъде или погребан с достоинство, с уважение, или наритан, но това е същия труп, в който се превръща после героя. И тук отношението към живото и към мъртвото, извисяването и един друг поглед, но това вече е театралното, разбира се, но ето тази енергия, която има между вас и противоречие, вие всъщност достигате до нещо, което е общо човешко, което е всъщност по-важно. Надявам се. Това, че няма режисьор, аз трябваше да играя и вътре и гледам отвън и така нататък. По някакъв начин това също реши нещата, защото може би беше някой отвънка гледал, много повече ще се вижда някаква интенция нещата да вървят на някъде. Ние просто бяхме в ситуацията. И оставихме да живее точно заради някакво такова напрежение, което го имаме преди от самото начало. Оставихме го, нали, да се поражда тук и към мен в тия как се развива ситуацията. И всичко останало си дойде от само себе си, ние не сме мислили. Тя имаше някакви изживявания с началото, с тялото, с структури, просто говоря за реалния живот. И ги вкарахме, просто ги вкарахме. Сякаш самия живот да е материал. Ние нямаме, даже сценограф нямаме, това тяло си дойде от само себе си, намери нещо и как това е идеално, това паса идеално. И не трябва друго. Това не е нещо. Това е тяло. Мислително, в смисъл, то се появи и си заработи. Естествено да се случва всичко. За мен е интересно, ако искате да разкажете, освен този роман, вие споменахте, че за вас е било интересно и по-скоро сте изследвали концентрационните лагери и това какво се е случило вътре в тях. В представлението, ето този човешки поглед и идеологията, само че доведени до тази крайност, защото това са наистина възможно най-крайните проявления тези концентрационни лагери, затворите. Защо тях? Защо и какво още четохте и изследвате покрай представлението за този период? Защо? Не знам защо ти. Аз много често такива елементарни моменти, съвсем прости ситуации от живота, когато съм в банята, когато просто си мисля как бих живяла там, ако не мога да се мия. Или какво ще се случи с
мен много последователно. Много години, да, работи. без да... Те нахлуват в мен. Несъзнателно. Да. Какво да... Аз лично приема Леви, Хилес, Анна Харен, всички тези, които са писали за... Не съм изчела всичко, защото те са такива обеми. Страшно много интервюта и видеа. Да, това го правихме заедно. Ще да говорим за собственото си минало. Да. Включително семейни си истории. Или гледаме страшно много видеа. Значи изгледали сме почти всичко, което има качено. Ранните интервюта, 90-та година, след това 98-та, големи филми, има потресаващи неща вътре. Също много документи сме чели, но не така трябва да изследваме, за да се подковем, а просто аз лично за себе си имах нужда да се върна там, малко да се едно да завъртя копчето, не ми беше много трудно. От друга страна, знаех, че не е малко по-трудно, защото тя очевидно няма такива ясни спомени за тези манипулации, защото аз ги имах как да нося себе си. Това беше база вече за някакво общуване от нас. Тя си изследва от някаква гледна точка, аз правя някакво припомняне, обсъждаме нещата, виждаме къде има триене и въобще беше това. Бяха едни 4 месеца, които аз не очаквах, че е толкова дълго, но бавен беше процеса. Бавен беше, защото ние трябваше да стигнем някаква драматургия, тя се появи доста постепенно, имаше много неясноти, колко да вземем от романа, колко да не вземем, тази сцена да има ли, да няма. И в крайна края аз знаех, че представлението ще се завърти, когато излезе премиерата и вече пред публика почваме да усещаме как центрофугата вече да почне да върти и включваме все повече и повече елементи и нещо надълго от само себе си. Така че тези представления, защото това е седмо представление, те също говорят на драматургията, поне за сега, и аз много се радвам за това, че всяко представление добавя към драматургията. Тоест то се развива самото представление, започва да... Добавяме думи, добавяме реакции. Днес сме направили неща, които не сме правили в представление. Сме, казвам, защото не съм много. Но имаше моменти, които нещо как забравя много пак, но обаче излъж усещане, че излиза нещо и го разработваме. Добре. Ако още един път ви каня, ако имате въпроси към авторите. Аз бих искала да се включа с нещо. Вие казвате, че винаги има място за човечност. Вие самата като интервюрана актриса го казвате и вие самата го споменахте преди малко. А доколко мислите, че действително Велика, която дори самата тя се обръща към брат си и казва признай, трябва да признаеш нещо. Доколко смятате, че при нея всъщност е имало място за някаква човечност? Самата Велика. Много въпрос. Аз, когато прочетох книгата, тя всъщност се люби в нейния персонаж. Защо? Въпреки, че ми антипод, тя е комунистка. Защото се свързах с нещо, усетих нещо от човешко. Така или иначе, ние всички сме човеци. От това не може да избягаме. И аз мисля, че тя наистина е била от тези хора, които са вярвали в тази идея. Може би не са, защото това е в началото на 50-те години, може би и не са знаели тогава какво точно се случва на тези места. Те изобщо не са знаели. Може би някои са знаели. Тя не е била толкова високо в иерархията, тя не е знаела. Не са знаели, освен хората, които са били вътре в самите лагери. Но извън лагерите не се е знаели. Да, не се е знаел. Как да
кажа? Тя Велика е била от такова семе, от родителите и са били борци за свободата на България от фашистския режим. Тя е вярвала в това. Дори може да не конкретизираме за Велика, ами да говорим по-общо. Да. За всяка една Велика. Да. Идеологията е много мощен начин за манипулация. Изключително мощен и тя, като казва, трябва да си простим, всъщност трябва да се разбере човека, който се е поддал, може би, да. Аз много добре го разбирам това нещо, много гледна точка. Трябва да прости на себе си това. Ами, че се е поддал. това простим е много, как да кажа, имаш едни американци, веднъж преди много години, казаха, вие наистина си били съюзници на Хитлер. И аз не спирам си го повтарям това. И някой казва, вие наистина, верно. Да. Човек не може да знае къде е, какво му се случва, той няма външна гледна точка, той е вътре. И освен това има неща, които зависят от нас и други, които не зависят. Ами, Да. това с прошката е много тотално нещо. Това е християнско нещо. Това е ти не можеш да съдиш другия за нещо, което ти самия не си сигурен. Къде си стъпи. И може би точно в това е ключа, че трябва да простим за нещо, което може би ние сме въвлечени. И дори в момента. Да, някакъв начин. И индиректно. Но тая чудовищност на това вярване, мен примерно, нали, това как се пляш с романа, това е феноменален роман. Това е... Тук може би езика, защото езика е много важен във вашето представление. Този език, който използвате пато, за мен ме връща веднага в детството. Да, той е много характерен за литературата, за киното, също така. Да, с това трябваше да се запознаем, защото избягвах да ги чета, имах тройки по литература. И той само ми пускаше някакви линкове с филми, с... Последно гледах един филм, живота си тече тихо, на Вика Желязкова един първите филм, гледай как играе, виж Емилия Радева, как играе патос, как играе колебание, как играе... Това трябва да усетиш, нали, хората, които го... Ето ви го, нали, обработен човек и някакъв човек, който се изплъзнал. Преди се изплъзна, не? Бе, ясно. А пиеса как се казваше? Пиеса? Филм? Не, една пиеса не прави. Телевизионна. Любов на обяснимо, Любов Миронов, две части. Първата част. 15 минути за... Първата част. Мога да го изтърпя, да? Не. Сега разберете ли къде идва? И майка ми беше... Аз пред майка ми го пуснах, той да ми прати линка и... Как? Няма да ти праща такива. Как може? Значи ние си ги носим себе си тези неща, просто те даваш една такава ситуация и те почват да излизат. Това са неща. Няма... Аз искам тук сега да покажа. Просто аз имам... Да, затова може би е интересно различните поколения как реагират на... Младите поколения са шокирани от това, как се развиват отношенията в контекста наистина на подслушването на това. Защото в началото бях малко по-брутални. Аз наистина бях по-брутален от самото начало на тиска. Сега стана малко по-различно, разбира се. И те бяха много шокирани. Когда точно това става по време на подслушване, защото аз знам, че има такива подслушвания, които са много, много неприятни. Унизителни. Аз имам нещо към режисьорите, към режисьорския театър, режисьорското кино. Може би се усеща. Беше едната тема. Да, това беше едната тема. Бидейки актьор, мога да бъда режисьор и да се заявя. Добре,
приключим. Разговора, да, може да стане неформален, може да задавате всеки въпроси. Може един последен от мен въпрос, има една мисъл. Хората, които не познават историята, са обречени да я повтарят, тези, които я познават, са обречени да гледат безпомощно, как тези, които не я познават, я повтарят. И вие се опитвате, нали, да промените това нещо с престъплението, с превода на тази книга. Доколко се чувствате безпомощни? Абсолютно съм безпомощна. Всеки ден се чувствам безпомощен. Да. Добре, не съм само аз. Да, всеки ден и това може би е... Може би не трябва да е така. Може би... Не знам. Защо сме много сами? Аз между другото, преди миналата година, когато отидох на това обучение на остров Белене, всъщност нямаше с кого да разговарям за тези неща. С майка ми тя я щадира, защото не искам да си припомня, освен когато не е по нейна инициатива. Обаче всички други, повечето хора от моето обкръжение не искат да ползват. Какво се занимаваш с такива неща? Живей си живота, нали? Защото еш такива. И се чувстваш сам. Аз мисля, че ключовата дума не е история, а познавам. Ако ти се учиш да познаваш живота, ще познаваш и историята. Да. Тоест, самото любопитство и уважаването и изследването на живота и естествено на другия, всичко ще се намести. Но разбира се, историята. Да, това е една много голяма травма, която все още е тлееща. Софийска платформа организира лекции и обиколки с Белене, така че всеки един от нас, който иска да разбере повече за Белене, може да отиде на... Аз на това обучение. Да, точно така. Да, те имат и много богат архив. Също така имат сайт. Сещам се, преди 3 години излезе роман на Жустин Томс, който е свързан с романите с затвора в Белене. Само, че нейната книжка е много интересна, защото тя е арменка и през различните етноси, през властта, през идеологиите разглежда темата. И е много, много интересна книга. Лунна светлина се нарича. Да. Следения човек също е книга, която ви препоръчвам да... Следения човек бяга изглавата режисьора, който е автор на книгата на... Да. Тя е много съвестна. На Ивана Александрова Червено-черно също. Червено-черно, да. Не самия. Тя е за проследява живота на убийството, всъщност, на Райко Алексия и историята около, разглежда убийците му и какво се случва с Народния съд, с интелигенцията по време на Народния съд. И така, това са... Хубаво е, че вече няма... Да, все още важни неща, които наистина е нужно да познаваме и да знаем. Да, но не се четат. Това е проблема. Как се казваш книгата? На Ивайло Александров? Да. Или на Жустин Томс? На Жустин Томс се записаш. На Ивайло Александров е червено-черно. Говорите, ще да кажа, че първо аз съм това обучение за Софийска платформа. Да. Аз съм студент в Българския университет. И оттам започна цялото ми преживяване и познаване всъщност на остров Белене и миналото и цялата през паметта. Това съм тук днес. Адмирации за това, което се даде наистина. Още анализирам и поемам всичко, което видях и чух. Да, може би нямам въпрос, тъй като кой ще ме пръщате да ви говорите по време на разговора. Може би, като един млад човек, който гледа и постоянно познава още повече и повече от историята и от всичко, което се е случило, аз не съм говорила на тогава, какво бих казали като едно изречение, което да остане на нас, зрителите, след като
Само едно. Едно изречение, предназначено, извинявай се, предназначено за зрителите. Което стане у нас цялото това представление тази история. Слава на беката, която аз се нуждаем за това. За мен изречението е животът е прекрасен, мисъл. Животът е такъв, какъв трябва да бъде. Това е най-прекрасното. Да всички изпитания са закономерни. И най-страшното е, ако решиш, че си ощетен, защото това може да се големи щети. Много е трудно. Моят човек е такъв и това е за мен. Не е едно изречение. Но животът е прекрасен и не трябва да се чувствам ощетени. Забита е бедна. Да, тъжно. Не. Ами... Аз бих допълнила, че има смисъл, дори всичко да е безнадежно, да сме отчаяни, има смисъл да се борим. Това, което вярваме. За това. Благодаря ви. Благодаря ви, че останахте това споделяне. Радвам се. Това за един актьор. Да, смисъл. Между другото има нещо от това извън цялото. Има нещо от неореализма, като подход, като... Смисъл италианския, да? Ами, италианския, да. Нищо чудно, да. Това влизане и излизане с цялата игра с киното, изобщо с живото и историята. Да. Има нещо, макар че абсолютно несъзнателно. Нека докато усещаме, сега да си сигурно, че това се случва, защото не беше много ясно, после точно да им хареса. Да. Има нещо. Продължаваме, ще го играем още два пъти тук до края на годината и по-далеко остане също. Това пространство е страхотно. Със сигурност ще има. Но това, което може да направите за нас е просто да разказвате за него, защото ние не сме много силни в рекламата. Нали, като кажем лагери и някои хора се пащат за главни чате. Така че, страшно си ни благодарни, ако покажете да се разпространявате. Благодаря ви много. Радвам се, че много желание. 4 епизода. Няколко месеца бъдвам цяло това нещо, това интервюта. Записвам, пишем, ще скачат и може да ги слушате вие, но би трябва да ви участвате също. Добре. Естествените желания да поговорим на темата. Да, аз ми спомена, така че ще се свържи по някакъв начин. Да, трябва двамата, защото... Вие сте си много силни от едната, за нещо да се поговорим, особено за млади хора, като мен, които изобщо не са наясно с това. И аз качих трейлърта за цялото това нещо и всички ме питаха, какво това белене е? Даже имаше много смешни работи, какво ще белиш? Google си го може да чуете, точно са наясно, което няма как да
Виктория, ние сме на Ами, ако бяхте, Може да размени нещо. добре, тя като отлично. Да, аз мога да видим вас. Как аз ще се да? планирам. Да, Емил Христов, ако искате елате към Ателие. Ще видим. Човек там празнува сега и Това е специално. Много благодаря. аз благодаря. Надявам се да сте доволни. Как бе? Ние сме доволни. Благодарим много. да, ще се чуем проблема. Хубава вечер. Моя телефон. Трябва малко да вие самите да търсим. Трябва малко да се разбърнем. Рано се го чуда и други ни го казват и ние, понеже в началото не бяхме много сигурни точно как се приема лично в това. Там взяли, че може би след повече... Ти Диана Иванова познаваш ли? Да. Това, което ми хрумва е, че също с нея можем заедно да... Тя работи Точно, тя работи много с травма, с... Не, тя събира, да кажем, хора от едната и от другата. Това се свърши по-време. Да. Изглежда това има си даже ние сме гледали нейните неща, спечели, така. Добре, ще ми пратите линк. Това сте качили. Много се радвам. Ние също благодаря. Благодаря за обратната връзка. Програма ви, да. Че сте се наели такова начинание. Благодаря, чао. Виждаме. Мога да си намеря за тебе, за да се сети къде е. Да го предлагаме да бъде. Да, по-скоро. А вие какво искате да си запишете? Книгите. Книгите? Да. Сега ще се съдени човек на Франец и сега ще се съдени човек. Тя е невероятна книга, между другото.